Descafeinado com a paciência. Че е крекър, че е също. Лъжах ти зъжа да ги изебеш. Много хубаво. Да, свински снакс. Е, моя... Седнали сме в по-местно заведение, това няма накъде, просто в къщата на едно семейство. И видях, че продават любак. Пише кофе шоп. Да, правят кофе любак, което е световно известно, мега скъпо кафе. Всъщност тук местните си го пият, защото няма друго. И тук сега говорих с този човек, който ми прави кафето. И всъщност кафето има уникален чаромат. Ето сега ще видим как се приготвя. Животинката, наречена любак, се храни с въпросите кафени за тях, т.е. като всяко едно се уважава за животинче, избира най-вкусните и най-хубавите. И те го наричат процес на естествена ферментация в стомаха на животното. Общото, те уминават през храносмилателната система и излизат под формата на нещо, което храносмилателната отделителната система отделя. Аки. Аки. И оттам нататък другите хора се заемат да събират аките, да сушат, да мелят, да пекат, да пекат, да мелят. И се получава там нещо, което има уникален аромат. Честно казано. Забучих се при малко носа в едната турба от 10 кг кафе и... Нещо страшно. Това е приятно.
Харесва ли ти? Той каза, че е по-меко от еспресо, но е много ароматно. Да, много харесва. Така, кофе на бакса, следова да закуска. Значи си доволен. Да.